сънародници, българи, съграждани, до кога трябва да търпим етническото отношение на политиците ни? До кога трябва да търпим превишаването на правата и правомощията си на силовото ведомство на МВР? До кога ще търпим и до кога ще позволяваме да отнемат свободата ни? Бавно и сигурно да ни превръщат в роби. Последните 30 години умишлено се закриха хиляди училища. Умишлено се обезлюдиха хиляди райони. Умишлено се създаде демографския срив. Умишлено се създаде миграционния туризъм. Защо? Това не е случайно. Това е планувано години наред. Обезлюдиха най-плодородните ни земи, най-плодородните ни краища. Съсипаха земеделието и селското стопанство. Обезцениха земята и обезцениха имотите, които влизат в регулация на селищата, които бяха с комуникации и все още са ток, вода. Защо ли? Защото корпорации, неизвестно къде регистрирани и неизвестно от кой притежавани, но със сигурност от евреи, изкупуват земята ни на безценица. Не продавайте земята си, братя. Не продавайте земята. Тя е хранила дедите ви, предците ни. Ще ни храни и нас. Ще изхранва и бъдещите ни поколения. Нашата земя е една от най-плодородните. Ние сме с уникален климат. Но който командва и притежава храната, той определя и правилата. Затова изкупуват земята. Утре ще я садят и ще произвеждат каквото те решат, а нас ще ни използват за роби, защото ще сме безсилни и безпомощни, принудени да работим за насъщния. Също така, другата стратегическа цел, която им беше, е планините ни. Всичките планински райони са също обезлюдени. Защо ли? И какво им трябва? Не си мислете, че дървесината е един от най-ценните им продукти, които им трябват. Не. Те искат водата ни. Нашите планини са богати на извори и каптажи, от които тръгват огромни реки. Това е сладководна питейна вода. Дори минерална понякога. Това е един неограничен, безценен ресурс. А държиш ли водата и земята, ти си господаря. Затова, брати и сестри българи, е време да търсим промяната от водеща икономическа страна с утвърдени пазари, с наложено качество, ни превърнаха в донори. Донори на СС и САЩ. От страна
като една от най-желаните туристически дестинации, се превърнахме в сметище на СС и САЩ. Братя и сестри, българи, сънародници, ако искаме да просъществуваме като народ, да запазиме суверена и свободата си, е време да се обединим. 30 години насаждат разделение между нас. Разделят ни на цигани, българи, турци. Това е етническо разделение. Но нима не все всички българи, щом сме родени в България. И нима нямаме всичките еднакво право на живот и свобода. Имаме го. То ни е дадено по рождение. То е записано в нашото ЕГН. Всеки един българин притежава равни части от територията на страната и има право на безплатно и безвъзмездно използване на всички природни ресурси на страната си. Но те това право ни го отнемат. Още с раждането ни издават акт за раждане. Ние още от началото сме обременени с акт за раждане. После, през целия си живот търпим какви ли не актове, санкции, глоби, ограничения. И си отиваме отново с акт за смърт, който установява смъртта ни. Братя и сестри, ние, като граждани на държавата, на страната си плащаме данъците и налозите, а страната трябва да се грижи за нас, за нашето благоденствие, за нашето изхранване, за нашето битуване. Всеки един от нас да има парче земя, на което си построи къща, да създаде дом и семейство. Всеки един от нас трябва да има по закон, по право притежава парче земя, с което да се изхранва себе си и близките си. С раждането си, брати и сестри, до смъртта си ние сме обезпечени с това парче земя, което ни се полага. Разделено на времето на 8 милиона, после на 7, сега на 6, може би след години на 5, на 4. Но това ни е рождено право. И също така е рождено право да използваме всички блага, които притежава нашата родина, като вода, полезни изкопаеми, руди. Затова не трябва да търпим повече, брати и сестри. Трябва да прекратим с това разединение, умишлено насаждано и подклаждано. Защото те са на принципа разделяй и владей. Това е древно правило. Древна мъдрост, открита още от Наполеон. Разделяйки, създавайки разногласието, разединението, те ни командват, лъжейки ни, подкупвайки ни, създавайки предпоставки за корупция, с изкуственото обедняване на народа ни. Държава не се гради с заеми. Икономика не се гради с налози, такси и глоби. Бюджет не се твори
с заеми и предположения. Вместо да търпим, вместо да робуваме, имаме само един единствен избор, един единствен шанс да се обединим. Обединени и задружни, ние сме силата, ние сме властта, ние сме закона в нашата страна. А не както е сега, за едни майка, за други мащеха. Законите са писани за коне, а ние сме конете, общия народ, простия, работещия. Те са законотворците, за тях не важат тези закони, тези правила. До кога ще ни делят? Нима закона не е един и същ. Нима и на богатия, и на бедния не стига 2 метра земя. Нито бедния, нито богатия е отнесъл нещо от този в другия свят. Стига с тази алчност. Стига с това разделение. Да се обединим. Да въстанем. Това е единственият шанс да оцелеем. Да пребъдем и да сме свободни. Да вземем властта в наши ръце, народните, и да изградим република с народно управление. Народните представители, които ще се изберат мажоритарно за личност утвърдена в своите знания, в своето родолюбие, да бъдат свиквани единствено когато трябва да се творят закони и след това да бъдат разпуснати, да получават възнаграждение единствено за времето, през което са се трудили да творят законите. През останалото време да са граждани като нас, да се занимават с свой бизнес, да са работещи, да са учени, всеки в своята сфера, да няма привилегии като народен представител. Единствената привилегия е, че му се дава възможността да сътвори законите. Единствено тогава можем да просъществуваме, да създадем и изградим отново собствена икономика, собствени заводи, собствено производство. В момента ни натискат и умишлено ни пропагандират непрекъснато и медии, защото и те са техни, но слугите на евреите, защото евреите държат парата в света. Те държат правата да отпечатват парите на повечето икономически развити държави. Те притежават всички световни банкови институции. Също притежават всички водещи финансови корпорации.
Последните 200 години те са хората, които са разпалвали войни в света и продължават да разпалват. Защото войната е една огромна икономическа машина. Финансирайки я, държавите, които участват в конфликтите, и двете са губещи, независимо дали е победител или победена страна. Единствено печеливши са евреите. Но за жалост, те са в цял свят разпръснати и приобщени в една изкуствено създадена държава Израел. Те притежават Световната здравна организация. Те притежават фармацевтични компании. Те притежават военна индустрия. Защото всичко това е финансирано от тях, от тяхните банки. Затова, дами и господа, нашите управници, родоотстъпници, продажни яничари са поели продажния ангажимент пред тях да им продадат държавата ни, да ни превърнат в роби. На тех не им трябват учени хора, хора, които задават въпроси, а им трябва неграмотни, просто да изпълняват и да слушат. Учените, грамотните, задаващи въпроси са неудобни. Затова непрекъснато ни начакват и подклажат това разединение. Циганите са виновни за това, българите са виновни за това, турците са виновни за това. Няма цигани, няма българи, няма турци. Всички сме българи, щом сме родени в България. И щом се чувстваме българи. Всички сме с равни права. Всички сме равни пред закона. Но това трябва да си го извоюваме. Да си го отстоим. Да ги пометем. Нашата цел е свобода. Равенство. Еднакви блага за всички. Тяхната цел е нашата смърт. Изборът е наш. Дали ние ще мрем или те? Те са направили своя избор. Време е и ние да направим своя. Да се обединим. Да възстанем. Време е за граждански неподчинения. За бунт. За протест. Ако трябва и кръв ще пролеем. Защото власт не се взима. Не се дава, тя се взима. И в повечето случаи се взима с кръв. За нашата свобода и да запазят целостта на родината ни, да запазят земите ни. Предците ни са проляли кръвта си. Нашите еничари в момента проливат нашата, за да ни затрият и да продадат земите ни. Да ни затрият като народ, като територия. Нима трябва да го позволим. 30 години търпяхме. Стига. На времето гласувахме за демокрация. Борехме се за демокрация. Борехме се
да изберем демократи, но не дойдеха демократи, дойдеха демокраци, които демонически продадоха и украдоха държавата ни. Държавите, създали Европейския съюз, имаха свръхпроизводства, но нямаха пазари. И за да влезнем в Европейския съюз, всичките страни от бившия соцлагер станахме донори. Унищожихме производства си, унищожихме икономиките си, унищожихме земеделието и животновъдство си, за да можем да внасяме тяхната продукция. Даже още станаха по-нагли. Изнесоха техните производства на наша територия, за да сме евтина работна ръка и да няма транспорт, това, което го произвеждаме, да го консумираме и купуваме. Без транспорт, без разходи. Но печалбата не остава в България. Печалбата отива в техните държави. Защото фирмите, корпорациите са регистрирани в техните държави. И те там си плащат данъка. Печалба. Но печелят от нас. Затова време е. Не се чудете. Не си шушукайте. Не пишете, а действайте. Да се обединим и да излезем на национален протест. Обединени във всеки един град, във всеко едно село. И да ги пометем. Да вземем властта в наши ръце, в ръцете на народа. Да запазим суверена на страната си. Да се съхраним като нация, като народ. Да пребъде България. Свобода или смърт!